И така, твой ден продължава. Ще си говорим за демографската криза. Последните данни на НСИ, които отчитат ръст на новородените през миналата година, но на този фон пък населението продължава да застарява. Причината за демографската криза ще обсъждаме заедно с Магдалена Костова, директор дирекция на демографска и социална статистика към НСИ. Здравейте, госпожо Костова. Здравейте. Добре дошли. Започваме с първите графики, за да стигнем и до изводите и малко по-късно ще продължим разговора тук на масата в студиото. Възрастова структура на населението към 31 декември 2023 година. Какво ни показва тази графика? Всъщност тази графика нормално трябва да изглежда като пирамида с върх и с широка основа. Не е така при нас. Да, при нас изглежда малко като гъба, тъй като преобладаващата част от населението е в високите възрастови групи. Виждате, над 50. Посочете ги направо, да. Виждаме общо взето това са най... Да. Като цяло жените преобладават над 50 години, тъй като мъжете живеят по-малко, по-малко е тяхната очаквана продължителност на живота и при тях смъртността е по-висока, така че е леко изместена към жените тази графика и всъщност имаме малък брой деца поради относително ниската раждаемост, която наблюдаваме от близо 30 години. Тоест, извода какъв е тук? Застаряващо население, виждаме. Да. Извода е, че населението е застаряващо. Липсват ни тук населението в активна възраст, което всъщност трябва да работи, да плаща данъци и да изкарва пари, за да може да са осигурени тези лица тук, които са в зависимите възрасти и тези горе също, които са в зависимите възрасти. Добре, следващата графика, това е картата на България, която ни показва относителен дял на населението на 65 и повече на навършени години, отново към 31 декември 2023 година по области. Какво виждаме тук? Кои са най-засегнатите области? Всъщност това е един от показателите, който използваме, за да характеризираме застаряването на населението. Почти 24% е общо за страната дела на населението на 65. На тази карта виждаме, че в регионален аспект е доста различна ситуацията. Най-висок е този дял във Видин. Там може да се каже, че почти всеки трети е на възраст на 65 години. Габрово прави впечатление, между другото. Също да. Като цяло тези области Видин, Габрово, Смолян, Монтана също, Кюстендил са области с доста застаряващо население, много ниска раждаемост. Какво е обяснението всъщност? Видин, Северозападна България някак, може би за мен лично, чисто журналистически очаквано, беден район и така нататък. Но Габрово, Велико Търново също е в тъмно синьо, но не е толкова тъмно. Като цяло, демографските събития и процеси са доста пряко свързани с икономическата ситуация в съответния регион. Естествено, ако няма работа, няма поминък, младите хора напускат, преселват се в други региони на страната и всъщност се влошава възрастовата структура на тези региони. Друго, което би оказало влияние, това е инфраструктурата. Знаем, в Габрово има много населени места, но там географията е планинска, отдалечени са тези населени места, няма транспорт, няма училища, няма болници, няма детски градини, което също е предпоставка за така отлив на младо население. Аз тук, понеже съм от този район, признавам си, и не мога да остана равнодушна, бих казала, че може би икономиката е водещото, защото имам доста добри учебни заведения и в Габрово и болница си има, но така или иначе поминък работата е първото, според мен, ключово като критерий. Имайки предвид, че познавам лично аз много добре този район, но се изненадах. Затова акцентирах и на Габрово, защото ме изненада това в тъмно синьо. Разбира се, доверяваме се на вас като експерти и на хора, които с години проучвате и така водите отчет на тази тенденция, да го кажа така. Следващата графика, тя ми е на мен лично най-неразбираема и затова ще ви помоля, вие изключително така точно разчитам да я преведем на нашите зрители. Средна възраст на населението. Това е друг показател, който също характеризира застаряването. Средната възраст на населението миналата година е 45,2 години. Като както виждате, тя нараства от веглената година. Била е около 40 години, сега е 45,2. Всъщност отново показва, че населението застарява. Добре, колеги, давайте следващата графика.
Население под, в и над трудоспособна възраст към 31 декември миналата година. Я да видим тук. Сега тук също, като се види динамиката, се вижда, че нали, населението в под трудоспособна възраст постоянно намалява. Тук виждате било почти 22%. Да. И 22% са били хората в над трудоспособна възраст. Естествено, тук тази възраст се влияе много и от законодателството в областта на пенсионирането. Ние го вземаме предвид. Тоест, тя се мести всяка година, както се мести възрастта за пенсиониране при мъжете и при жените. Но въпреки, че става все по-висока възрастта за пенсиониране, виждаме, че постоянно се увеличава дела на населението над трудоспособна възраст. Всъщност, това е причината за това нещо, е, че имаме много големи поколения, които са родени 50-те и 60-те години на миналия век, когато са се раждали по 130, 140, дори 150 хиляди деца на година. И всички тези поколения сега стават на 65, на 70 и влизат в тази горна граница. И всъщност пък ниската раждаемост е причината да няма кой да ги, да ги замести. Каква е раждаемостта сега отчетена от НСИ като данни? Ръст на новородените, казах и аз самата като основен извод. Да, имаме ръст на новородените. Това е така добра новина, но не би го нарекла тенденция, тъй като не е, както виждате, виждаме, да, се загледах в годините. Тръгвате от 1920-та, но ако се поставим от 2000-та, след 24 години, 23, хайде, защото за 23-та имаме данни. Да. Има лек ръст спрямо 22-та. Махам се, за да видят и нашите зрители. Като цяло, раждаемостта в България е на нивото на средната в Европейския съюз. Имаме раждаемост, която е характерна за развита държава. Няма как да е друга. Не може да се върнем към тези нива по никакъв начин. Колкото са по-образовани жените, колкото повече участват на пазара на труда, толкова по-малко деца, брой деца раждат. Оставяме го за по-късно. Да. А след това пък се появяват някога и проблеми, репродуктивни и така. Изчакват се всички събития, демографски се отлагат последните години, и сватбата, и раждането. Да. И специалистите, лекарите говорят за това. Да. Така че раждаемостта ни е на едно добро ниво, в сравнение с другите европейски държави. Дори коефициентът на плодовитост, който е 1,79 деца, е един от най-високите в Европейския съюз, който показва, че малък брой жени раждат повече деца, тъй като жените ни в фертилна възраст постоянно намаляват също. Така че раждаемостта ни е добра, няма как да очакваме тя да бъде много по-висока. Проблема основния за нашия негативен естествен прираст е високата смъртност. Не толкова раждаемостта. Това вече се дължи на липсата на превенция, здравната ни система. Къде откривате вие като експерти проблема? Здравната система при всички положения има голямо значение. Ние имаме още един показател, който изследва преждевременната смъртност. Или това са дела на хората, които са починали под 65 годишна възраст. То е 20%. Или всеки пети от умрелите в България е умрял преди да навърши 65 години. Което е един доста така висок показател и точно показва липсата на превенция. Грижа за нашето здраве. И грижа за здравето. Добре, госпожо Костова, каня ви да се присъединим тук на масата, да седнем с вас, да продължим нашия разговор и да присъединим доцент Стоянка Черкезова от Института за изследване на човека и населението към БАН, която също да даде своите изводи на база вашите данни. Здравейте, доцент Черкезова, отново в нашия ефир. Периодично и ви търсим и така се облягаме на вашата експертиза, за да разсъждаваме над данните, които ни дават. Какви са вашите първи размисли по отношение на застаряващото население? Защото като че ли това е основният извод, който изведохме с госпожа Костова. Здравейте на вас, на госпожа Костова и на вашите зрители. Първото нещо, което мисля по отношение на остаряващото население е, че на практика, както знаете, това са едни тенденции, които са започнали много по-утрано. Те са заложени във времето и в момента просто наблюдаваме едни инерционни процеси, които продължават започнали тенденции.
Трябва да знаете, че България влиза в групата на страните с силно остаряло население някъде около 1995 година, когато населението над 65 годишна възраст започва да надвишава 15%. За тези страни, които са с население над 65 годишна възраст 15 и повече процента, се счита, че тяхното население е силно остаряло. В момента, може би, мисля, че това не го казахте, в момента населението над 65 години е 23,8%. Нали така, госпожо Костова, ако не се лъжа? Добре. И, да, и всъщност това предпоставя допълнително трудности, които са характерни за така остаряващите общества и за обществата, които са със силно остаряло население. Сега, последствията от остаряването на населението са доста разнообразни. От една страна, ние имаме, можем да очакваме в бъдеще, че това допълнително ще засили остаряването на населението, защото, както виждате, въпреки че тоталният коефициент на плодовитост, т.е. приблизителният брой деца, които хипотетично се очаква една жена да има в рамките на, на нейния фертилен живот, е 1,79, което е наистина много добър показател. Въпреки това, броят на жените е доста по-малък, отколкото е необходимо, за да можем да постигнем някакво възпроизводство, както и самият тотален коефициент на плодовитост не е достатъчно. Добре, висок. Доцент Черкезова, понеже не ни остава много време, искам да конкретно да ми кажете на какво според вас се дължи това тенденцията за застаряващото население да продължава. Аз обърнах внимание с госпожа Костова, гледахме картата на България, учудих се, признав си, може би наистина съм по някакъв начин, как да кажа, плътлива по отношение на област Габрово. Не очаквах, между другото, да светне в толкова тъмно синьо. Вероятно за вас не е изненада, но за мен е истинска изненада. Видин не ме е изненада, защото е северозападна България. Там говорим за проблемите от години наред и за заплащането, и за работната ръка, и за работата, която се предлага на хората, и така нататък, и така нататък. На какво обаче според вас се дължи тази тенденция, която се задълбочава? Ние имаме сериозно застаряващо население. Да, ами продължавам това, което всъщност бях започнала да обяснявам. Да, тоталният коефициент на плодовитост се увеличава, обаче жените са малко, тоталният коефициент на плодовитост не е достатъчно голям. И това и ние също така, това го наблюдаваме назад в годините. Тоест, имаме малко наброй родени деца, които влизат в групата от 0 до 15 години, от 0 до 14 години, и не могат да заместят пълноценно тези, които са в групата 15-64 години, както и или 15 горна възрастта за пенсиониране. Вече зависи как ще тълкуваме данните, как искаме точно да ги гледаме. При всички случаи обаче този коефициент на заместване не е достатъчен. В същото време ние имаме относително в световен план висока продължителност на живота, въпреки че към момента очакваната продължителност на живота не е толкова голяма за България в контекста на Европа и на развитите страни. И както каза и госпожа Костова, ние имаме висока смъртност. Макар за 2023 година коефициента на смъртност да е намалял от 18 промила на 15,7 промила, въпреки това в европейски контекст и в контекста на развитите страни имаме висока смъртност. Добре. Къде се случва тази смъртност? Да. Ако трябва обаче да... Прекъсвам ви, защото нямаме много време. Искам да дам думата и на госпожа Костова на финала. Само към вас последно, ако трябва да върнем позитивизма в този разговор, в крайна сметка се бележи, не знам колко голям, но се бележи ръст на новородените. Какво може да направи според вас държавата, за да стимулира младите един път на време да се усмелят на крачката за това да имат дете, а втори път някак си да се осигурят такива условия, в които спокойно да можем да гледаме децата си, да имат детска градина, да имат спокойствие. Наистина, майките да могат да се върнат по-рано на работа. Сутринта слушах разговори в Здравей България по темата. Лидия Шулева сподели различни мерки, които в други държави се предприемат. Ами,
Това е огромен въпрос. Буквално е за цяла лекция. Накратко 2-3 ви часа. Моля, да, ако е възможно. Да, ами опитвам се така накратко. Да. Добре, накратко имаме две направления, в които обясняват спада в раждаемостта от научна гледна точка. Едната е смяна в ценностите, другата е свързана с социално-икономическия статус на семействата, равнището на образование, но също така доходите и също така достъпа до определени услуги в рамките на образователната система, здравната система. Това насочва към две определени системи поне, в които трябва да се работи, дори три. Едното е справяне с неравенствата, другото е подобряване на услугите в здравеопазването, третото е подобряване на изобщо на качеството на образование, като там можем да работим и за формиране, и за работа върху ценностите. Но общо взето, това, което е много важно, е родителите, това, което може да се направи, е родителите да срещат, да усещат подкрепата на държавата по отношение на това, на отглеждането на децата. Не толкова тук финансовата подкрепа, колкото говорим за услуги, свързани с поемането на грижи на децата, да. Особено за майки, които са високо образовани, това е изключително важно. Благодаря ви, доцент Черкезова. Да. Благодаря ви. Ще ви поканим отново. Времето никога не достига. Тази тема е абсолютно необятна, бих казала. И проблемът също, защото в предизборна кампания политиците много обичат да говорят за това какви мерки ще предприемат във връзка с борбата с демографската катастрофа. Но не виждаме кой знае какви стъпки в това отношение. Госпожо Костова, с вас да завършим. Какви според вас са мерките? Има ли такива, които биха били работещи и адекватни? И можем ли наистина да кажем, че се намираме в демографска катастрофа, понеже го казах преди малко и се замислих дали правилно използвам това определение? Или сме в криза все още? Не можем да говорим за тотална катастрофа. Ими аз като цяло не харесвам силните думи по отношение на демографията. Заглавия. Да, катастрофа. Да. Ще се съглася с доцент Черкезова, че мерките по-скоро, които трябва да се предприемат, да са насочени към услуги за младите родители, тъй като ние имаме изследвания, които показват, че не е толкова финансовата част на въпроса, колкото това качеството на образование, качеството на здравеопазване, околната среда, инфраструктурата, достъпа до различни услуги са много важни за родителите. И всъщност тези неща карат младите българи да напускат страната и да българите раждат в чужбина. Ние имаме всяка година по 80 000 деца, включително тези, които са родени в България, значи по 20-30 000 деца се раждат в чужбина, българчета. Тоест тези жени, ако се направи нещо да бъдат тук, в България да си ще там. Ще раждат тук. Те ще раждат тук, а не в чужбина. Благодаря ви, госпожо Костова, за това, че бяхте наш гост. Магдалена Костова, директор дирекция на демографска и социална статистика към НСИ. Доцент Стоянка Черкезова от Института за изследване на човека и населението към БАН беше на пряката ни линия. Благодаря и на двете ви. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми. Гледаме и слушаме сега. 10 часа и 4 минути.